Щом микрофона е закачен на якето, значи за какво е време? За сезон номер 2. Въпреки дългото отсъствие, нямаше ни лятото с кой знае какви видеа в TikTok, съвсем такива къси откъси, как върви работата при нас. И въпреки всичките трудности, през които преминахме, стисахме зъби и продължаваме. В смисъл, да, имаше забавяне, имаше прекратяване на снимачия процес, но ето, че пак сме тук, пак сме на полето и започваме да ви запознаваме с новата информация по полето, какво се случва. Есента настъпи. Паднаха дъждове, които изненадаха абсолютно всички. Ситуацията на полето и като цяло спрямо миналата година е доста по-различна, доста по-ниски температури, вали и също така, което беше доста изненадващо. В момента сме 25 октомври. Нашата царевица все още е на полето и не е прибрана. Защо не е прибрана? Защото просто влагата беше твърде голяма. Надявахме се да паднат процентите, но положението е такова, че ще влизаме и ще жънем, ще прекарваме през сушилнята и доста така се усложнява процеса, но няма как. В момента тази царевица, която жънем, е на 20-21% влага, което си е доста, така че няма как без да мине през сушилнята да я складираме. За добиви все още не мога да кажа нищо, защото все още не сме започнали масово прибиране на царевицата. Не знам какво ще бъде положението към добив. Факт, че ще жънем някаква царевица, определено ще има какво да прибираме. Но за тези неща ще ви държа в течение в следващите епизоди. Първият епизод за втория сезон просто е нещо като мини влог, за да стане ясно, че започваме пак с цялото това начинание. Просто Марти нямаше как днес да присъства, но следващия епизод вече ще бъде тук и ще работим заедно. Общо взето това представлява част от царевицата, имаме по-добри, имаме по-лоши, но като влезе на комбайна, това вече ще знаем за какви добиви става на въпрос. Така, отиваме на обиколка по полето. Целите, които си поставяме за сезон 2. Първо, да показваме повече от самото ни ежедневие, как протичат всички процеси при нас, как върви работата. Да показваме трудностите в едно стопанство. Другото, което е също така да наблегнем на реалната обстановка в страната, не само при нас. Говорим за климатични промени, също така да се споменава и за това как, например, проблемите в законодателната част за земеделието създават още по-големи проблеми и съответно бизнесът вместо да върви страда от цялото това нещо. Както знаете, Националната асоциация преди няколко дни излезе с един списък от няколко точки, в които е точно и ясно показано какво трябва да се промени в цялата законодателна обстановка в страната, за да може да се улесни работата на земеделските производители. Стана ясно също така, че ако тези неща не се вземат в предвид, не се обърне внимание на състоянието, в което земеделските производители, отиваме на протест. Съответно, чакаме да видим какъв ще бъде отговора на Министерството. До това, как ще протича цялото нещо с сезон 2 и снимането, ще гледаме да има повече лични влогове, както е сега този. С Марти ще гледаме да пускаме повече епизоди относно различни теми, така че долу в коментарите може да оставяте различни теми, за които да правим клипове. Също така ще гледаме да покажем още нови техники, както направихме с ялката на GridFence тази пролет, с iBoss миналата есен, за да може да ви запознаваме реално как работят тези машини и тяхните плюсове и минуси. Което всъщност искам да благодаря на хората, които ни предоставиха тези машини,
че нямат проблем с това да сме напълно откровени. Когато видим, че има проблем, когато се допитате до нас, да ви кажем, видяхме минуси в тези машини и това е тяхното предимство, но и техния недостатък. Така, през новия сезон да покажем нови машини. Също така, предстои пътуване. Хановер наближава, така че очаквайте да видите иновациите в земеделска техника. Оттам ще пътуваме, ще направим влог и така, поставяме се за цел по-често да сме пред камерата, доколкото е възможно. Да продължим това, с което сме започнали, да го надградим и да бъдем максимално полезни на всеки един от вас. Да ви запознаваме, ако има проблеми и трудности, как да се справяме с тях. Това тук отзаде е рапичното поле, което тепърва трябва да го сеем с пшеница. Сега ще спрем до него, ще го покажем как е и така. И както казах, полето след рапица, тук ще сеем директно пшеница. 10 години този масив не е пипан ето толкова. И нещата се случват, вече имаме напълно работеща почва и биология, което в това се стремим. Сега отиваме до поле с царевица, което е първа година на отил. Общо взето тази част от полето е най-страдала от така наречените суховеи, които не са много характерни за нашия район, но вече ги има. И така, в един друг отделен епизод ще направим относно рапиците и лена, които сме насяли. Там доста е спорно какво ще става. Не знаем ще оцелят ли, ще успеят ли да се развият толкова, че да презимуват, защото вече падна една сериозна слъна, увреди част от растенията, да видим другите какво ще стане с тях. Но, да, за рапиците и за лена, то рапицата си е характерна култура, гледат я доста стопани, но лена е нова култура, която като кажа на доста хора, че гледаме маслодайен лен, гледат доста странно, но сме доволни от него. Както казах, трябва да се приспособяваме, да намираме нови култури, които отговарят за времената, в които живеем, главно заради климатичните промени. Лена е доста така сериозно растение, което все още не го бъркат за сушаването, така че да. Както казах, ще ви покажа царевица. Първа година е полето на отил, без обработки. Миналата година са засяти покривни култури в една от най-засегнатите части на нашето поле, относно суша, относно суховей и така нататък. Ето е царевичката, висока около 1,70 м, но това е интересно, че е направила кочани. Макар сушата, макар че е първа година на отил, заложила е кочани. Ето има растителен остатък от миналата година. И въпреки това, че в една от най-страдалите части на полето, колко е кочан. За тази лоша година смятам, че резултатът е задоволителен. Единственият минус, който имаме при тази царевица, е, че за жалост с адаптера за царевица жътвата не става. Просто самите кочани са заложени ниско. Ето тук се вижда напред от земята, толкова ще е кочана. Пеята ми е 25 см някъде. Условията, с които я посяхме, за това, което преживя относно суховей или в момента дори не спират. Също така сушата. Окей, царевица има,
макар всички трудности. Другото, което направихме с експеримент, с лични семена да сеем, което също е доста така интересен опит. Но както казах, има един минус в цялото това нещо, че комбайнера, в този случай аз, трябва да бъде зареден с нерви и търпение, защото тази царевица, както видяхте, 25 см от земята е кочана, още толкова е кочана. Няма адаптер, който да е фани. Особено както при нас има камъни и не може да се кара ниско. Затова цялата жътва протича чрез житния хедър, с него прибираме царевица. С късите ситби, които правим, растението бързо да се затвори вегетацията, бързо да създаде продукция, не гони височина, заради това стават по-ниски и в същото време виждаш царевици, които са 1,70 м, а от същото това време път кочане 25 см. Експеримент не е направен на декара 2, а на цял масив 1000 декара. Доста места в страната казват, че женат по 30, 40, 50 до 80 кг царевица. Ние женем повече. Не го казвам с идеята да се заяждам, но просто споделям информация, че понякога визуално нещата може да изглеждат много по-зле, в същото време да са доста добре. Ето я и рапичката. Нарежда се. Да ще видим рапицата тази година при нас ще я бъде ли или няма да я бъде. Още са доста под въпрос нещата. Просто тази слана падна малко по-рано, отколкото очаквахме. Имахме надежди да има циганско лято. Точно една седмица ми трябваше общо взето да дръпне рапичката, за да бъдем спокойни. Това общо взето е една от най-малките ни рапици. Ще покажем в този клип и другите, може би сега ще завършим и самия клип. Ще е обстановката, ако бяхме изорали. Ето това. Сами може да видите. Под колан. Закочани. Ето. Горе-долу колкото ми е пръст. Ето тук има по-голям. Да кажете, че показвам малките само. Ето го и по-голям. Видяхте онези колко са големи, видяхте този колко. Така че, положението на полето, ако бяхме изорали онзи масив 1000 декара, щеше да е абсолютно същата укрепителна картинка. Опитал е да заложи кочани и там. Общо взето не е заговорено. Да, даже не се е опрашил. Надявам се, разбирате защо съм доволен от резултата, който сме постигнали. Защото можеше нещата да са много по-зле. Едно, че амортизация на машини, друго, че работа по полето и нямаше да постигнем повече. Смятам, че направихме правилния ход, рискувахме, но спечелихме. Защото знаехме, че сушата пак ще удари, няма да се по-добре нещата. Съответно, риск печели, риск губи. В този случай ние рискувахме и спечелихме. Едно е царевицата да ти е до кръста, друго е да е колкото теб и да има някакви кочани. Всъщност това е горе-долу добър кочан, но има и растения, които и това не са заложили. Ето колко е голям кочан, да придобиете някакви представи реални. Общо взето, нахвърлях какво е положението относно царевицата. Показах разлики между конвенционално и ноутил първа година, където не можем да очакваме кой знае какви резултати, защото нито почва се е преструктурирала, нито каквото и да е. Има какво още да се желае, но пак сме по-добре. При условие, че нямаме условия за поливане, при условие, че нямахме почти никакви валежи, добре се справихме. Сега да ви покажа и другата по-голяма рапичка,
която имаме, която сме сигурни, че ще презимува, защото вече достатъчно се е развила. И така, общо взето, това ще бъде от нас за този влог. Ето е и рапицата, с която ще завършим клипа. Имаме и растителния остатък, имаме и рапицата. Общо взето, понаредила се, доста вече е голяма. Сигурни сме, че ще презимува. Като за начало това е. Ще пуснем още епизод да си изкажа мнението за навигацията на John Deere, защото и за нея много хора ме попитаха, да си изкажа личното мнение, плюсове и минуси. Ще го направим. Сезон 2 стартира. Много хора ми писаха, няма ли да пускаш клипа, няма ли да започва. Сезон 2 е тук. Започваме с снимките, започваме да показваме какво става по полето. Ще гледаме, пускаме максимално много клипове. И така,